Земята, по която раснем, и дъжд служи, и жега жаря. Тя за нас е най-прекрасна и носи името България. Господин Симеон Кънчев. Господин Йордан Иванов, общински съветник. Служители от общинската администрация и общински съветници. Искам да ви кажа добре дошли в нашето училище, макар че ние с всички вас се познаваме, нали така, от летния лагер. Да, и една голяма част от вас са ми приятели, като ме срещнете, ме поздравявате с как беше. Здрасти! Уважаеми ученици, скъпи гости, колеги, в този слънчев септемврийски ден искам да кажа на всички добре дошли отново на училище. Всички знаем, че няма успех и няма път без първа крачка. Днес ние ще направим първата крачка в новата учебна година. Пожелавам на всички вас здраве и слънчева и успешна учебна година, особено за 12-ти клас. Няма да се излагаме, нали така? Добре, надявам се вашите резултати в края на годината да са по-добри от тези на миналогодишния випуск. Същото се отнася и за 7-ми клас. Вашите съученици, които в момента са в 8-ми клас,
ни поставиха на трето място в Търновска област на външното оценяване. Тоест, след Бачо Киро и Патриархи в Тими. Така че, вие добре си помислете как ще ни представите в края на учебната година. На добър час на всички! Дайно и сили, и труд ще дадем. Обичам, обичам безкрайно. В училище първия ден. А сега, преди да си пожелаем успешна учебна година, нека да изпратим училищното знаме, след което и бъдещите абитуриенти ще въведат първокласниците в класната им стая. На добър час!